срещу Левски. Как така се случи, че наистина с две минавания на центъра ви победих? Да, мисля, че тотално натиграхме отбора на Левски, но винаги трябва да се пазим от такива контратаки. Все пак имат футболисти така застигнали до Левски, трябва да им се даде нужното уважение. Имаха две ситуации, то мога да кажа първата чисто наша грешка, но случва се във футбол, ние трябва да се обвиняваме, през цялото време диктувахме. Това е футбол, ние трябваше да рискуваме, защото на нас ни трябваха три победи подред, за да имаме някакви шансове за топ 4. И се опитахме, давахме всичко от себе си, просто не се получи. На какво даваш всички тези пропуски? Ами, пропуски не, може би и вратаря се намеси, ние не изиграхме някои ситуации добре. Последния пас може би липсваше, защото типичен пропуск, така не си спомням нещо чак толкова фрапантно. Последните пасове, стигаме на ситуации, които ако последния пас е по-добър, може би щяхме да завършим по-добри ситуации. Но губихме пред последния пас. Всъщност загубата треньорът ви е отдаде на липса на концентрация, нещо, което ти спомена, като един от най-опитните футболисти в тима. Какво би посъветвал твоите съотборници да не се стига до тези глупави, честно казвам, грешки? Е, във футбол винаги ще има грешки. Никой не може да е застрахован от това нещо. Въпросът е да ги намаляш и да правиш минимум в матча, колкото може по-минимално. А отпред винаги ситуацията е за една-две секунди. Този, който подава и този, който вкара, трябва да вземе решение за една-две секунди. Не винаги се получава. И на нас, и на мен се иска да вкарам хет-трик, но виждате, че въобще не е лесно. Преди да старта на шампионата беше заявил кота 7 гола. До сега са на 4. И намалиха мачовете. Ако бяха повече, можеш повече. Но аз първо искам да съм много съм щастлив в това, което си показвам като цяло, защото след 2 месеца и половина да се върнеш на кап. Тези години, които съм, просто чувствам се много добре на терена, което може и малко странно да е, но наистина съм добре и това се показва и на терена. Благодаря. Може ти диск, да? Колеги, за проект. Емоционален момент.